Два американски миноносеца навлязоха в акваторията на Черно море. Това заявиха от пресслужбата на 6-ти американски флот. Ескадрените миноносци Карни и Рос провеждат морски операции за сигурност. Навлизането на втори кораб на военноморските сили на Съединените щати се извършва в рамките на графика, който позволява поддържането на оперативно присъствие в района, се казва в документа. От американския флот уверяват, че изпращането на двата кораба не е ответна реакция на действия на трети страни, а планирана операция. Ние работим в избрано от нас време и с избран от нас темп в този стратегически важен район, се допълва в изявлението. За последен път два кораба на военноморските сили на Съединените щати са се намирали в Черно море по време на учението Морски бриз през 2017 година. Съгласно разпоредбите на конвенцията от Монтрио от 1936 година, военните кораби на страните извън Черно море в мирно време могат да останат за не повече от 21 дни, посочва агенция ТАСС.